Това е моя плужък и един мой приятел, една хубава топка. Хайде, бягай. Това е нашия плужък. Ето го. Боли. И да, това е сега. Този не ви го показахме миналите видеа. Това е нашия червей. Ето го. Не е много голям. Тук се ви показва всичко, освен купата. Или както ние и казваме, пещеричката. Ние имаме няколко скакалци или черни щурци, как искате да ги наричате. Имаме два тук на ранения и най-голето. Някъде тук са в пещерата.